1205 година. Войната е неизбежна. Одрин ще стане арената на една от най-великите битки в средновековието. Ще успее ли цар Калоян да срази западните рицари? Или Латинската империя ще подчини България? След като рицарите превземат Константинопол и създават Латинската империя, те не приемат България като равноправна държава. Цар Калоян предлага съюз, но рицарите отказват и нахлуват в българските земи. Българската армия е готова за битка. Планът на Калоян – коварна и гениална тактика, която ще влезе в учебниците по военна история. Цар Калоян използва хитрост. Привлича рицарите в капан близо до Одрин. Докато латинците атакуват фронтално, българската конница обхожда фланговете им. Западните рицари, тежко бронирани, са неустойчиви срещу бързите удари на българите и куманите. Паниката ги обхваща. В края пълен разгром. Хиляди рицари са унищожени, а съдбата на самия император Балдуин I? Той е пленен и отведен в Търново, където прекарва последните си дни в плен. Битката при Одрин е една от най-големите победи на средновековна България. Тя доказва, че цар Калоян е не само велик пълководец, но и стратег, който променя историята. След битката България става ключова сила на Балканите. Латинската империя разклатена. Легендата за цар Калоян вечна. Познаваш ли историята си? България има славно минало. Нека не го забравяме.